национален отбор, дали от оферта от чужбина, тези неща рано или късно се разбират. Аз не ги крия и за мен, пак казвам, това е едно признание и ме радва, че както Българската федерация по футбол, така и чужди отбори имат интерес към мене като на специалист. Отбор, който е новак към момента за нов отбор в А група, говорим за тази годишното първенство, разбира се, и всеки един отбор срещу нас играе максимално, т.е. на максимални обороти, максимално се концентрира.